Здравейте, аз съм Шарх Хекс, мене бавам пък, както виждате, не си играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играем състезание, както виждате, то се казва WoW Triple WoW Ride, защото има три поредни WoW Ride, виждате, дай пускай. Да ви помня отново за тези, които не знаят, бавам пък играе на PlayStation и сега той пак ще си играе. Виждате, 5 човека сме. Няколко човека са над 300-ния ранг. Както виждате, скинария е ранг 1000. Къде да фак са сложили това? На това антена ли е отзад? Не знам, ама. Вау, свети ме в червено. Дай на там. Я разгледай някой друг как свети. Не, а той е с невидимо такова. Аз викам няма рад, все пак той. Той мисля, че скинария за една седмица го направи този 1000 ранг. Там някъде. Защото миналата седмица, когато снимахме... Стой някой май беше. Добре, аз го направих много контакт, защото... Е трипъл лоу, райт, и ще бъде много трудно да, просто... Да, знам. Спокойно, не сме единствените. О, да, фак. Добре. Ама така като е много контакт, просто някак си ми е странно. О, мале. Тук много гадно се запази контрол, просто. Чекпоинта... Не. Отидохме на кино. На косъм. И чак отгоре. Трябва да си сложим оффроуд гуми, то ако се знаеш, че ще бъде такова. Добре се... What the hell? Не се взривявай поне. Перфектно приземяване. Съвсем леко само дето се удари, но няма значение, все пак знаете, това е трипъл лоурайд, може хората да фенат много пъти, защо да факт тук има кола. И тук. Ти изключил ли си тези по пътищата? Да, бе, човек. Еми, значи тези са си такива тука. Добре, някой се респауна тук, явно нещо трудно има, какво толкова. Не, просто... Давай, няма значение. Просто не са оцелили... това, вида на колите. По-скоро модела. Това не е за спортни коли. Половината поне. Оп, другия човек обърка. Взе ли го? Опита се, но... Взе го! Добре, изкара късмет, че успя да го вземе. Би трябвало да не може, но няма значение. Сега, време да оцеляваме, за да не сме DNF, понеже виждате, четвърти сме. Зад нас е петият. Опа, той нещо се завъртя. Долу видях така кричето му се завъртя просто. То са спортните коли, защото заради лоурайд. Мхм. Да, за лоурайд трябваше да вземеш... Какво направи? За лоурайд трябваше да вземеш зенторно. Понеже... То по-бързо набира, но все пак нашето е тунеголно, така че... Би трябвало да се справи с него. А колко е дълго това нещо? Мале, той как се завъртя, край падна по... Да не кълна, ама ние щяхме да паднем някъде си. Добре, тук сега сме трима човека и се бориме за третата позиция като животни. О, мале, някой се взриви жестоко тук. Не. И ние. За малко човек. Е, добре, ние паднахме на задницата си, защо се взриви? Еми, то... Двигателя не е ли отпред? Отзад. А, да, наистина. Оу. Добре, все пак не се взриви. Тук сега много гадно, понеже много бързо набира. Знам отличен опит това, карал съм на компа тук. Това е много гадно, тук тресе просто. Оу. Добре, обърна се. Но пета позиция. Сега пък, господи мили, това състезание е откачено просто. Просто е откачено. Финишт. Е, нали е трипъл уш? Лоу райда. Значи не е чак толкова труден. Добре. Имам чувство, че на PlayStation е забавени реакции просто. Дай бе. О, М, Г. Закачи се на камъка. Направо гатика сметане. Добре, ти малко по-леко натискай, ако искаш, аз като гледам как ще потрошиш всичко. О, мале. Добре, той изобщо не искаше да се завърти това нещо.
Ето затова виж, той има преграда отгоре да ми скочи. Да, това наистина много тъпо орай до някъде. Ау, за малко. Втори си, добре. Значи имаме шанс за втората позиция. Но имаме шанс и за DNF. Е, много лошо, бе. Добре, защо така надолу се завъртва, човек? Двама го минаха, край. DNF сме хора. Точно пред това ли, бе? Добре, ако другите прости не бяха станали преди това, щяхме да го минеме това, сигурен съм, но сега ще бъдем DNF. Е, няма що. Какво става, човек? Но откъде я знам? Ти играеш, не аз. И втория и третия и започва да отброява. Само аз съм DNF, аз си казвам. Няма да си. Двама ще сте. И защо двама? Тези. Другия точно пред финиша май няма да финишира. А, финишира. Само ние DNF, ужас. Добре, има време и за второ обаче. Сега можеш да се реваншираш. Вау, полицай. Явно тук са го добавили, понеже на компютъра го добавиха това. Добре, давай ляг за арпито. То няма значение кое да дадеш, важното е да гласуваш само. И сега, кое не сме играли това? Може и това долу. То има доста, които не сме играли тук вече. Онда трел това, май сме го играли обаче. Е, що нямаше тикче, значи не сме. Добре, надявам се само ние да го хостваме. Какво стана? Не знам, това състезание беше пълен провал. И като гледам, трима човека ще го играеме. Само смени на уедъра, клиера така. Две обиколки. Понеже твърде късо. Давай, плей. Добре, нещо много се бави. Чай, виж първо дали има някакъв пистов. Не, само тези, добре. Избирай, няма значение. Кой? И започваме. Този път дано сме на някоя по-добра позиция за старта, понеже предишния път бяхме на малко тъпа позиция, добре. Вау, даже и на мотора си не видим, това вече малко откачено. Давай назадна. Стори ми се, че другия човек не тръгна, но тръгна. Добре, взимам от буста. Тук се питай, ако искаш. Добре. Това ще я да ти предложа да завиш по-рано. Но това не помага за жалост, отново сме на втора позиция. Какви са тия звуци, бе? Е, не! В това се премазахме. В парника или там, каквото беше. Но и другия човек падна там. Или по-скоро наби спирачка и 3 часа тръгваше. По принцип в Rockstar пишеше за такива, понеже за скинара не ми се вярва това да го е направил без да прави нещо нередно, като глич. И в Rockstar пише, че на такива хора би трябвало да се връща арпито, а не да се такова да се оставя, нали. Понеже шанс, както казвах в много клипове, е много малък да ви банат, по-скоро да ви вземат обратно нещата, които сте си взели. А вече на новата версия на компютъра, знаете, няма абсолютно никакви кличове. Просто е забранено вече. Който направи директно, ако има... Той как ще го направи, като няма никакъв? Не, той има просто
забранено е да се публикуват, който видят да публикува глич, директно му трият YouTube канала. От сега нататъка. Е, то значи може в някой други сайт. Не ми може, но други сайтове не ми се вяра да ги гледат просто. Той YouTube е най-известният сайт за клипове. Но все пак настинахме някакво скинаря, хора. Виждате, почти сме зад него, ако само успеем да му вземем от буста, може да го изпреварим, но тук ще бъде финиша. Да. Ох, ако се беше удавали в това. Еми, горе-долу реванш си реванш все пак за предишния път, завърши на втора позиция от трима по средата. Еми, скинар играе доста повече от нас и може би е нормално до някъде. Ние играме на PlayStation един ден само в седмицата. И да, това бе всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесате го, оставете по един коментар и се абонирайте за наш канал. Боревичи, аз се видим в следващия клип. Чао!